Здравейте, деца! Днес ще научим за превозните средства. Ще разберем как всяко от тях ни помага да стигнем далече или да носим тежки неща. Готови ли сте? Да започваме! Кола. Колата е едно от най-често срещаните превозни средства. Тя има 4 гуми и двигател, който я задвижва. Колите ни помагат да стигнем бързо до работа, училище или магазин. Автобус. Автобусът е голямо превозно средство, което може да вози много хора едновременно. Той помага на хората да пътуват до работа или училище без да ползват своите коли. Влак. Влакът е дълго превозно средство, което се движи по релси. Влаковете помагат на хората да пътуват на дълги разстояния, а също така да превозват тежки неща. Самолет. Самолетите ни помагат да пътуваме бързо на дълги разстояния по въздуха. Те летят високо в небето и ни помагат да стигнем до други страни много бързо. Самолетът е много важен за дълги пътувания и ни свързва с хора по целия свят. Кораб. Корабите помагат за превоз на стоки и хора през моретата. Те плават по водата и могат да превозват много тежки неща, като коли и контейнери. Корабите имат важно значение за международната търговия и пътуването през океани. Камион. Камионите ни помагат за превоза на тежки товари. Те са големи и могат да носят много тежки неща, като мебели или храна. Камионите ни помагат да имаме всичко необходимо в магазините. Велосипед. Велосипедът е удобен и екологичен начин за придвижване. Велосипедите имат 2 колела и се движат, когато ги караш с педали. Велосипедът е полезен за здравето и за околната среда, защото не замърсява въздуха. Мотоциклет. Мотоциклетите са по-малки от колите, но са бързи и лесни за управление. Те ни помагат, като стигат бързо до места, където колите не могат. Научихме как превозните средства ни помагат всеки ден. Всяко превозно средство има своя роля и прави живота ни по-лесен и забавен. А сега, деца, огледайте се наоколо. Колко превозни средства ще видите днес?